кандидатът за президент господин Ивайло Калфин. Благодаря ви, уважаеми колеги, уважаеми колеги, опоненти. Честно да ви кажа, ми е неудобно, че на избори в Европейска България 21 век трябва да викаме чужди наблюдатели. Но, за съжаление, това се наложи. Надявам се участниците в изборите, поне тези, които публично се ангажираме с подобна кауза, да направим така, че изборите действително да бъдат честни и справедливи. Затова има това заслужава български избирател, а не другото. И надявам се от тук нататък изборите да минават без да си викаме наблюдатели от чужбина, за да гледат какво се случва у нас. Благодаря ви, успех на всички! Благодаря ви!